И ко става, хора? Аз съм Супер Про PvP и днес ще играем с Гирал Голд и BG Master. Така, нека да кажат хай на YouTube. Ето, кажете хай на YouTube. Човек, ела да вземеш стрелец. Така, хи, добре. Както видите, нали съм с нов мод. Аз ви казах миналия клип. Някои на МСГ ми спамят YouTube. Да. Нека да пием. Ние сме просто една противничка с Sharp 1. Така, нека пием. Гира Голд, изчакай. И да ядем. Кажете да ме изчакате, бе. Ох, какъв е тоя? Би дъмато. Аре, дупка. Сега, аз престреем. Би подарък геймплей БГ. Убих дъмато. Паднаха му айтемите долу. Идвай. Ох, прот едно булц. Мале, колко дъмата скочиха. Аз трябва да бегам. Аз си идвам и сега. Тук, умрях. Къде сте? Умрях. Аз да престрем. Бати хакера. Ох, убих хакер на клип. Джи. Къде си? Майко, хора, идвайте в дупката за клипа. Идвайте в дупката за клипа да хелпите. Вай! Оставаха ми 5 секунди да се измъкна, човек. Сега ще... Убих Фука! Убих една тебе е мега добрата на полото. Не. Хора, плиз, пазете ме! Трябва да бегам. Аз трябва да бегам. И аз. Тук ме бият. Чакай. Когато не си в комбат, чакай, кой моб, те чакай само да намеря. Ох, помощ! Помощ! Умрях. Спаун! Бързо! Никой да не ме следва. Ох, бързо! Никой да не идва. Плиз! Yes, бе! Хора, убих 2 дъмата. Взех стренчка и взех 2 дъмата. Прот едно. Шарпнес! Хора, знаете ли какво взех? Шарпнес 3, Кномбак 2, Unbreaking 3. Това е моя меч. Добре. Това е мой меч. Окей. Аз ставам прот единичката. Върнеш. Чека след клипа. Чай само да отида до холмето да оставя тези неща и отиваме пак в дупката. Взели сме днес тая 2 бутушки да ви кажа. Уоу. Надявам се този път да не лаги на клипа. Аз съм го настроил. Те ходят тук. Чайте малко. Искам само да си оставя нещата и да взема още една спидка. Аз си взех последната спидка, за жалост. Вижте какво имам тук, хора. Ето тук долу. Вижте, имаме Про 2. Имаме Про 3. Имаме Про 2. Аре, аз ще взема цяло Про 1. Хора, ще ме изчакате ли за клипа? Чайте. Кажете хай на YouTube. Да, отново. Чай. Не ще направя така цвета. Дупка за клипа. Затваряме скобата. Между другото мога да ви кажа, че и аз после мога да снимам. Ладно. Така, хора. Пием. Аре, BG Master пи. И ти пи. Много хубаво. Според мен много хубаво ще се получи клипа. Аре, давай. Аре. Канал. Питат ме за канал. Я ще чай малко. Написах си канала, спокойно. Охо, браво BG Master. Идвай. Ела да ги бием. Дъма. Кристиан. Помагай. Идвай. Ох, взех дъма неща. Взех дъма и айрон неща. Спаун. Спаун. Пиши клан бас, когато... Да, аз съм там.
дава! Не ми дава да отида на клан бейс. Нищо, че излязох от комбат. Не бе! Стига бе! Не съм пукнал. Пуквам, тука пукам айранки. Гирал Голд, пазиш ли ме? Не бе, не, остай. Аз знам много места, ама сега искам да избягам от тука. Пази ме, Гирал Голд, плиз. Аре, пази ме! Добре. Никой не имаше. Ама защо не скачаме тримата заедно? Нали? Умри бе. Джиджи, аз убих един. Още един. Не бе, бият ме някакви. Умирам. Не ме бие. Умирам от нещо. Аз го отивам да го налагам тук. Кой ме бие? Ох, джиджи. Базата. Пазете! Ох, ноб столай! Убихме го! Джи. Аз замахаме. Никой. Аре, аз съм на 2 сърца. Пусни ме. Хил, аз ще се хилна. Не ми дреме за спид. Бягай. Пиша на 5 сек. Yes! Измъкнах се. Шартне се едно и дъма неща. Кристиан ми скочи. Видих тук. Хора, взех много дъма неща и сега идвам. На мен никой ми помага, аз какво да помагам? Чакай, ти си първо да ме изчакаш, човек. Добре. Чакай ме и тримата да скочим. И така хора, това смятам да бъде за сега от този клип. И да, кажете бай.